Хайде, край. Не е пълно. Трябваше да пром. Трябваше да пром да избия. Той да избиш. Е, и така става. Ние сме по-близо сега. Близо сега. Аха. Браво. Пак ли са ти? Стига, бе. Ах, чу. Добре. Тяхната беше отзоре. Да. Имаме ли още? Имаме още, имаш още една. И кой да я прави? Метни. Да избивам между... Не, не да избива, че. Пак другата е стъпи. Баш тя да избивам, но... Баш тя да избивам, че. Кой да прави? Не, не, камера,